Натиснах го, знаеш кога. Здравейте, приятели на Моденита БГ! Днес сме ви приготвили две изненади. Това са предметните награди в нашата томбола. Едната е парична. Здравейте от Моденита БГ! Днес сме ви приготвили нашата томбола. Ще изтеглим първата награда, която е... Здравейте от Моденита БГ! Приготвили сме ви месечната томбола с награда парична 100 лева, първо място. Здравейте от Моденита БГ! Днес ще теглим томболата... Здравейте от Моденита БГ! Здравейте, приятели от Моденита БГ! На Моденита БГ!